за политическата ситуация в парламента, след като и от петия опит не беше избран председател, за ходовете на Борисов, но и за бързината на служебното правителство, с която гласува нова централа на ДПС, ново начало. Защо има охрана Делян Певски? Има ли топла връзка с служебното правителство? На фокуса е Йордан Цонев от ДПС, ново начало. Здравейте. Здравейте. Уточнихме, че доста време не сте идвали. Така се оказа. Поне няколко години. Кажете ми, вие ли сте най-силната политическа партия в българската политика? Господин Цонев. С 30 депутати, ново начало, ДПС ново начало е четвърта политическа сила от гледна точка на количествените измерения. От гледна точка на това, че Певски се проявява като сериозен лидер, от гледна точка на това, че при нас има опит, може би имаме малко по-голямо влияние по отношение на политическите процеси. Но в този парламент нещата не вървят добре. Не вървят добре не за ДПС ново начало, не вървят добре за българския парламент. А за ДПС ново начало добре ли върват? Вижте, ние сме в процес на трансформация. Самото име подсказва, че при нас са започнали процеси, които трябва да се развият и трябва по някакъв начин да завършат. Така че аз смятам, че след като спечелихме доверието на една голяма част от нашия традиционен електорат, след като видяхме, че тази линия има своето бъдеще, ние ще развием проекта. Така че от тази гледна точка нямаме никакви притеснения. Санитарния кордон притеснява ли ви? Ами, ако ви кажа, че не ни притеснява, ще бъде така много самохвално. Целият проблем е в това. Щяхме да сме притеснени, ако санитарния кордон идваше от политическа сила и от политици, които имат авторитет. Забележете, санитарния кордон идва от хора, които са омазани в корупция до шия. Митници, документни престъпления, клетвени декларации, незаконни арести и какво ли още не. Говоря за продължаване на промяната. Да правиш санитарен кордон на когото и да било, когато на тебе тегнат толкова сериозни доказателства вече за много тежка корупция, не е сериозно. Бих казал дори, че... Борисов вижте... обаче също ви включва в този кордон и добавя там и Пеевски. Нищо ново. А за него не казвате нищо. Нищо ново. Борисов от 2009 година на всички избори, в предизборната кампания, преди началото на предизборната кампания и в изборната нощ, казва едно и също. Аз няма да правя правителство с ДПС. А после? И това и после същото. Не прави правителство с ДПС. Ние не сме участвали в нито една коалиционна конфигурация, в която Борисов е бил премиер, водеща политическа сила и така. Официално да, обаче процеси, които се случват после в парламента, включително и тази сглобка, която стана така популярна като име, включваше гласовете на ДПС и включваше влиянието на Пеевски. Тя като че ли тази сглобка, казано честно, е май единственото ни участие някакво така по времето на ерата Борисов в някакви процеси. Ако говорим за неофициално, защото въпросът ви е официално, да, но неофициално, това е много тежък въпрос. Кое е неофициално? Къде са доказателствата за неофициално? Докъде стига неофициалното и къде започва официалното? И така нататък. Аз смятам, че не бихме могли в рамките на 15 минути да изчерпим такава тема. Освен това, има неофициално, което е много, много сериозно, много сериозно позволено в световната политика и това е влиянието, което имаш като политическа сила в обществото, а не, вие знаете, дълги години наред в тази роля обвиняваха господин Ахмед Доган, че той няма официална власт, но има друга, защото е лидер на турското малцинство, защото и така нататък, да не влизаме в тая тема. Вашето неофициално е по-различно. Все пак политическата ви формация е ръководена от човек, който е санкциониран за корупция по закона Магницки. Той седи на първия ред. Тоест, видяхме протест, в който бяха докарани рейсове, за да покажат, че не сте фантоми. Обаче тия хора вънка на протеста не правиха разлика между стероиди и астероиди. В смисъл, това ли е начина, по който се демонстрира, как да кажа, легитимност?
Така, да започнем от първата част, да не бягаме, защото тук имаше няколко въпроса и няколко теми. Магницки. От първия ден на налагане на санкцията, ние сме в телевизиите и в... Певски не е в телевизиите, поне не дава интервюта по телевизиите. Ние даваме. Той е човек, който говори пред едни симпатизанти пред парламента и човек, който виждаме да говори в куларите на парламента. Най-малко 100 пъти са го питали за Магницки. Но никъде не е приемал участие. Той е отговарял най-малко 100 пъти на журналистически въпроси за Магницки. Едно е на крак в парламента, докато тичат репортери пред, около него. Смятате, че има някакво притеснение в студио? Ами да ви кажа, не е дал на момента такова интервю. Еми така е преценил. Аз съм тук да отговарям аз. Не мога да кажа той. Защо не, защото като казвате колко е публичен... Не, аз казвам какво правим ние от ДПС и сега от ДПС ново начало. Какво правим ние по темата Магницки? Ние събрахме достатъчно отговори от българските институции, дадохме ги, направихме ги, отправихме въпроси към министри и така нататък. От цялата тая работа се разбра, че по всички, по цялата тема въпросите няма нито едно доказателство, никой нищо не е пращал. Той продължава да е санкциониран по Магницки за корупция, Боже, само да кажем. Аз, да, нека да отговоря вие. Да. Ние това можехме да направим, това направихме. Отговаряме ви на въпроса за Магницки. Тази... Уточнихме, че това наказание не действа извън територията на щатите. Европейските институции отговориха, че това в Европа не работи. И сме си така. А по въпроса за хората, които дойдоха, това е много сериозна тема и аз искам да я развия, защото много пъти обиждаме тези хора. Първо, всички имаме много положително отношение към протеста години наред. Нали, всички имат право да протестират. Аз съм един от политиците с най-дълъг опит. С много хора съм се срещал. В тази кампания съм стиснал над 20 000 ръце. А имало кампания, в които съм стискал по 50 000 ръце за 30 дни, по 10 мероприятия на ден, по 50 човека на едно мероприятие. Защо ние го казвате това? Ще ви кажа защо. Защото тези хора много пъти ни казват. Ние също искаме да протестираме, но не сме на жълтите павета. Те не знаеха защо са тук. Сега. Хората, които искат да протестират, трябва да им бъде осигурена възможност, ако нямат такава. Нашите хора искат да протестират заради това, че са сегрегирани. Да, но е хубаво, като това, дойдат да протестират, ние, когато ги попиташ нещо, когато застане камера срещу тях и ги попита защо сте тук, те не знаят защо са тук. Не всеки има възможност да говори открито пред медиите, притесняват се, това са обикновени хора, ние трябва да се отнесем с уважение към тях. Аз не мисля, че притеснението е това, което основно е проблем. Притеснението е това, което е основно, когато говорим с тях, те казват, искаме да протестираме, но ако може. Притесняваме се от камери, не искаме да напитат. Бяха записани хора, които казват, че по 300 лева им е давано. Ами аз мога да закарам такива хора на всякакъв протест и да кажа, че те са хора от протеста. Ние нямаме такива хора, на които да са давани пари. Тоест, това са достатъчно... притеснителни хора и други хора, поставени лица, които и другите... Някои от тях са притеснителни. Имаше такива, които говориха страхотно. Казаха защо са мотивирани, защо са дошли, включително хора от ромски произход. Те по-скоро бяха лидери, от местни лидери. Местни лидери, какви да са. Да. И местните лидери трябва да дойдат в София. Нали, привилегията, че аз живея на улица Шипка. Не, защото вие казвате, това са обикновени хора, които искат да дойдат. Да. Нали, да кажат позиция. Лидерите, те не знаят разликата между стероид и астероид. Нали, смисъл, аз затова питам. Реално това ли е начинът, по който се демонстрира легитимност, когато се докарат ни автобуси това е и начина, се покажат ни хора, това е които начина, носят по който красиви плакати. Ние искаме да удовлетворим тяхното желание. Те бяха обидени от фразата на Кирил Петков, че това са фантоми. Аз пак ви казвам, имаме телеграм канал в ДПС ново време. А ново начало, извинете, грешка на езика. В този телеграм канал за 30 дни показахме всички събития, в които сме участвали, 31 листи. Смятахме ги, има средно по 5 събития на ден, средно, всяка листа, но документирано, с видеоматериал, с всичко в реално време. Има събития, на които са присъствали 30-40 човека, има събития, на които присъстваха няколко хиляди. Аз, например, открих кампанията във Варна с 800 човека, на които не беше платен. Няма как да е платен. Просто добре. Защото така. Ние се срещнахме с тези хора. Очи в очи. Ние говорихме с тях. Това са реални хора. Това са хора, които напитаха. Какво става в ДПС? Защо става? Какво става в българската? Много въпроси имам. Така. Моля ви, следвайте ме. Иска...
Следвам ви, но вие не ми давате възможност да отговоря. Опитвам се да ви давам, но имам ограничено хора. Време, около 20 минути. Ами за това дайте теми, които да. Можем с дайни. Не, сухте ли се в партийната централа? Не, разбира се. Не сте още? Не, не сме. Не са ни дали. За 48 часа беше опразнена. Къде търсите драма там? Че не мога да разбера. Йохан Кючук миналата седмица нарече Главчев, служебния премиер, гумения печат на Пеевски. Йохан Кючук беше най-приближения до Пеевски човек и ще ви докарам най-малко 1000 души, ако имате желание да ги видите, които ще ви кажат, че той дължи евродепутатството си на Пеевски, защото Доган не го искаш. Но нарече Главчев гумения печат на Пеевски. За това заради този бързината, човек не му вярвам. Заради бързината, с която служебното правителство отпусна нова партийна централа, примерно, мисля, че меч още нямат. За разлика от тях, Пеевски има. Да добавя към централата още две неща. Гласуването от страна на служебното... Не говорите повече от мен, по-скати, че нямам време да гледам говоря. Да задам въпроси преди да отговорите дълго. Аз ще ви слушам, за мен удоволствие. Три въпроса, добре. Които са в едно. Знае ли не? И касаят служебното правителство. Мисля, че ще се справите. Добре, надейте време. Да, ще се справите, убедена съм. Първия е свързан с партийната централа. Втория е свързан с това гласуване, при което бяха отпуснати 86 близо милиона на общини, които повечето от тях са гласували за Пеевски. За развитие. Те седят, продължаваме промяната Демократична България, наричат това купуване на гласове от плата за изборите. Да почвам ли? Да, моля ви. Добре. Всяка политическа партия, която има избрани депутати за съставяне на една парламентарна група 10, ние имаме за 3 парламентарни групи, има право на сграда. Ние постъпихме по закон. Защо? Защото преди около 2 месеца и половина, а може и 3, в средата на лятото, другата част, която представлява доцент Чакъров, нахлува в сградата, не ни даде ние да влезем, ние решихме да постъпим културно и ги оставихме. Можехме да си я върнем. Можехме да направим панаири, решихме, че това не е нужно. Ние панаир видяхме пред централата така, на ДПС. Не, нямаше от наша страна никакъв. Те отидоха, направиха си панаира, влязаха си в сградата, ремонтирана и така нататък. Питам ви обаче за бързината, с която отговарям. Сега се случи. Подадохме документи, след като минаха изборите и имаме парламентарна група. Подадохме документи до областния управител на София и поискахме да ни бъде отпусната централа. Така. Беше ни отпусната централа, ние не сме правили нищо за бързо или бавно. Три институции се изнесоха за 48 часа. Те още не са се изнесли. Те още не са се настанили на други места. Ма не са се изнесли. Ние видяхме ги как принтерите се изнасят. Окей, но ние не сме приели централата. Това първо. Ние имаме право на централа, подали сме документи и нищо повече не сме направили. Пак ви казвам, меч нямат. Да се върнем, вие имате. Ама да подадат документи, ще имат. Мислите, че заради това не са? Те и земеделците на Чакъров също нямат, защото сградата им е с изтекал срок на договор. Така че и по същия начин. И тук, сега да се върнем на, на тези общини, на общините, да. Които 11 да общини, които получиха финансиране след изборите, извън инвестиционната програма в бюджета за общините. До тук две неистини. Кои са неистини? Някои сте ги чули от Кирил Петков или от Васен. Може да съм прочела и да съм се готвила. Именно, да, именно. Те, а не някой да ми е не, казал. Не, някой го коментира. Не, нямах това предвид. Да. Моля, да. Моля. Просто прочетено, казано от тях. Първо, проектите на общините, които са изпълнили програмата си за тази година, а имат други проекти, могат да бъдат подавани и по този начин. Второ, няма финансиране. Има решение на Министерски съвет, с което се отпушва процедурата, по която те ще започнат да правят обществени поръчки, да избират възложители и финансирането ще стане след 1 януари, когато тези обекти влязат в новата програма. Виждате ли? Нищо, виждате ли? Вие доволна ли сте от отговора? Не съвсем. Защо? Защото искам да ви задам въпрос. Да, слушам ви. Виждате ли не виждам тези 11 това искам да общини, които се финансират. Странно съвпадение, че по-голямата част от тях са общини, в които ДПС ново начало са спечелили изборите. Никакво съвпадение няма и никаква случайност. Няма? Никаква. Кметовите, които работят най-бързо и най-добре, са кметовите от ДПС.
Знаете ли, че... Защо полемики... служебното правителство така бързо реагира на точно тези всички, общини? Всички, които подават извън програмата, т.е. изпълнили си лимита на програмата, искат да им се отпушат поръчките за следващата година, имат право на това. Но тези, забележете, които са гласували за Доган, не получават такова финансиране. Да ви направят, те не са и подали, не са и поискали, не са и направили. Тоест, почукай, за да ти се даде. Това ли е отговора, който ми дават? Разбира се, защото програмата е направена така, че тя за годината има лимит, но следващата година лимита на ново са възобновява. И тук да върна въпроса, тоест, за гумения печат. Дали служебното правителство не, и главчето е гумения печат на Пеевски? Не, отговор е кратък, за да не губим време. Не е. Но искам да уточним за програмата. Нищо нередно няма. Първо, не е извън програмата, в програмата е, ще бъде финансирано след като завършат процедурите, ще бъде вкарано в програмата. Когато се поправи списъка, това трябва да стане с бюджета. А как така са общини, в които са гласували хората предимно за ДПС ново начало? Как си го обяснявате това? Вижте, ние работим за тези общини. Ние работим за тези общини. Да, ние обясняваме... работите, ама служебното правителство, като работи за тези общини, тогава си задава човек въпрос дали... Имате право да се задавате въпроси, ние даваме отговори. Не бягаме от отговори, много ясно ви отговорих. Не е незаконно, не е специално. И не е извън програмата. Как отговаряте на обвинението, че това е купуване на гласове с държавни пари? Не е купуване на гласове, отговарям директно, защото е част от програмата. Благодарихте ли на премиера за съдействието и бързината? Още не сме имали възможност, но ще му благодарим публично за това, че се изпълнява служебните задължения. На вътрешния министър смятате ли също да благодарите за добре свършената работа? Да, благодарихме. Същите резултати имаме и при Рашков, същите имаме и при Иван Демерджев. Питам ви, сигурно усещате начина, по който ви задавам въпроса, защото Свободна Европа и Боец излязоха с обобщение колко полицаи са били наказани, след като се противопоставят на схеми за купуване на гласове в полза на Пеевски. Нямам такава информация. Нямате. Не сте попаднали на такова нещо? Не. Не мога да коментирам неща, които твърди някой си. Боец, така. Не ме вълнува. Не ви вълнува? Не. Изборните нарушения обаче ви вълнуват? Категорично ме вълнуват. И категорично смятам, че трябва да се произнесат органите, които са авторизирани за това от Конституцията и законите. Те стоят в основата на този санитарен кордон, който се опитват да наложат политическите партии извън ДПС. Санитарният кордон, който се опитват да наложат за изборни нарушения, партия, която призна в запис и каза, да, записът е наш, че са правили ала-бала с машините, и че от 8%, защото знаете, че 8% е нашия, 7-8% е нашия електорат, станаха 26%. От такива хора санитарен кордон за изборни нарушения не приема. Кажете ми за охраната на господин Пеевски. Това е въпрос... Това ще питате шефа на НСО. Не отговаря. Не. Затова ви питам, какво налага държавата и ние да пазим Пеевски? Защото парадоксът е, че ние го пазим в момента. Нали разбирате, че аз не мога да отговоря на този въпрос. И само да ви кажа още нещо. Охраняваният субект, охраняваното лице няма право да взима решение. Не то взима решенията, за да бъде охраняван. Има комисия от ДАНС, НСО и така нататък. Служби, които са на подчинение на президента. Може да ги запитате тях. Право на достъп до информация, ако не е класифицирана. Ако не, питайте президента, може да са му докладвали на него. Заплашван ли е господин Пеевски? Вие сте близо до него, би трябвало да знаете. Няма как да ви кажа. Не мога да ви говоря. Страхува ли се господин Пеевски в настоящата ситуация? Както виждате, работи, излиза, ходи, така че дали се страхува, това е сериозно. Няма отношение охраната към страха. Няма отношение? Никакво. Да не би да се страхува президента, че го охраняват. Да не би да се страхува председателя. Слагате ли господин Пеевски на нивото на президента? Този въпрос в момента е излишен. Господин Пеевски е моят много е партия, хубав начало. Да ви кажа. Ако искате да говорим за президента, аз съм готов веднага. Да ви кажа къде е вината на президента във всичко, което се случва. Кажете като ми. Криза. Вината му е институционална. Той когато оглави протеста 20-та година, даде време и създаде и бабула за създаване на продължаване промяната. Под негово крыло се създадоха и други парламентарни формации, да кажем като тази на генерал Янев, да кажем, говори се за Итана, че има топла връзка някаква. Аз вървим към финала на разговора. И ви казвам, загуби голямо обществено доверие,
президента. През това, да, загуби. Смятате ли? Абсолютно, ще ви кажа защо. Защото по време на криза бащите на Конституцията са направили така, че президентската институция, освен представителна, да бъде антикризисна, прехвърляйки изпълнителната власт от законодателния орган към президента, за да може да реши той бързо кризата. Аз твърдя, че той не само не спомогна за решаване на политическата криза в тези 4 години, а използва за да консумира власт през служебните правителства. И колкото и да е спорен отговора на депутатите, които приеха конституционните промени, то е отговор на това, че в рамките на 4 години той консумира несъразмерна власт, удължавайки кризисния период. Ето това е неговата вина. Финален въпрос. Не ви питах за Ахмед Доган. Чувам вече от представители на ДПС ново начало открити атаки към Ахмед Доган. Вече той е дерибей, вече злоупотребява с алкохола, мента, облаци, такъв тип неща. И вие ли се отричате от Ахмед Доган? Моята критика към Ахмед Доган е чисто политическа. Казал съм я в продължение на 3 месеца няколко пъти. Да. Ще кажа и сега. Тя се състои в това, че когато се оттегли от активната политика, той практически не се оттегли, а започна без да работи да управлява партията с назначени марионетни председатели, с което направи така, че партията да бъде изолирана, с което направи така, че да се отвори лидерски вакуум в партията, който хората по места, и сега го видях аз много ясно като картина в предизборната кампания, от това, че имат нова енергия, много страдаха от това. Финално изречение. Отричате ли се и вие от господин Доган към днешна дата? И когато назначаваш марионетни председатели на партията, и те нямат никакви функции, и партията изпада в изолация, изпада в лидерска криза. Не дей да казваш сега на Пеевски момчето иронично, защото момчето пред очите ти порасна, стана лидер, партията ти го препозна за лидер и го издигна за лидер. Ето това е критиката ми към Доган. Момчето порасна, Пеевски, както той го нарича, стана лидер и партията го препозна за лидер. А Доган какво стана? Той си знае. Той пожела да почива. Нека почива. Йордан Цонев, гост на Фокус. Благодаря ви за това гостуване. И аз благодаря.